Здраво, Нели, здраво! Здраво, здраво, Ти отлично. благодариме што си вклучена тука, не само што зрачи сонцето позади тебе со толку многу енергија, ти секогаш зрачиш за нас и си неверојатно сонце кое што ни дава толку многу сила. Како си денес? Супер. Видите ли, сега е прошла чайка и она е потвърдила то, що е рекал Филип. Просто невероятно. Дава съм супер. На море, на сонце, на много, много лепо место и съм хотела точно отдавде да причам за вама. Супер. Филип, много добро. Много добро. Супер, нели, не постои човек како тебе кој што дава толку многу енергија, кој што дава поддршка и во сабота, иако најавивме нешто што ќе биде многу важно за нашите луѓе, јас ќе бидам искрен, можеби една од работите кои што треба да ги поправам во мојот бизнис е што на вистина треба многу почесто да правиме настани како овие кои што ќе бидат во сабота. Можеш ли, прво ти се заблагодарам што ни најави што ќе бидеш тука присутна во сабота со нас, но можеш ли да им доловиш на нашите луѓе, да им кажеш зошто треба да бидат присутни во сабота, што е тоа што ќе се случува и зошто не случајно организираме ваков настан и не случајно ти треба да пропатуваш 1000 километри во еден, во 2 дена и ќе бидеш присутна за нас. Супер, супер, Филип, много ми е драго, че мога да причам на цела Македония, Тянде Македония. А защо трябва да будем на настан първо? И аз съм построила свой бизнес на настан. Просто то, що не мога да ви опиша с речи, то е настан. Значи на ова настан от събота ще има рестарт. Сви люди, които до сега са били от Янде, као да нищо не сме радили. Честно ви казвам, като съм увидела какви промоции компанията спрема, като съм видела то, що она дае, просто ово е фантазия. Пре неколко дана сме причали, я гледам sada како люди радат. Sada има нови технологии, ние трябва да будем у време. Значи, гдето и да работите, трябва да будете у време. А от Янде просто има люди, които те водят. И тези водачи ще будат у събота тамо. То е Филип, то съм я. Стварно, гледаме стално, що се дешава на тържище и точно то ще чуете вие. Значи, я нямам даже стърпление да дойда и да изпричам како радат сега люди в България, колко TikTok ради као реклами и ще ви причам точно како. Първи корак, други корак, трети корак. Знам точно, че Филип много сме причали, като сме се врачали от Карлови Вари и сме правили план. Най-важното е, че вие ще добиете план. Како то може да урадите? Како да урадите сви кораци, които ви водят към успех? То го няма в никой бизнес, честно да ви кажа. Значи тук може, на българско има една дама, която много, много бързо е стигнала директор. А како е стигнала директор? Като първи корак, други корак, трети корак. То е просто невероятно. И че съм причала с една дама от България, която каже, слушай, моя девойка и причам, че трябва да радим от TikTok, че трябва да радим от TikTok. Она ми каже, да, но понеделник е бил вебинар, Майя е била на вебинар и е показвала резултати от работа на TikTok. И аз знам, че много от вас са радили Фейсбук. То е супер, но Фейсбук вече не дае то, що е давал. Сада TikTok дае. И вие първи ще добиете информацията за то. И я точно знам, че знаете като е почел Фейсбук. Просто е било бум. И тогава сме урадили много, много промет. Сега в момента този промет, който сме го урадили толкова месеца назад, толкова години назад, сега ще се отвои 3-4 пута. Защото нямате право. Ни един, който знае за Тянде, няма право да не долази. Просто ако не долазите, то ще бъде ваша щета. Невероятна щета. Честно ви казвам. И я просто съм пълна енергия и хочу бързо да дойде, бързо да ви кажа и бързо да почнем да радим. Филип, просто Супер. то е невероятно. Нели, навистина е неверојатно колку овие промоции кои што ги дава компанијата се за мене нереални, меѓутоа да бидеме искрени. Да. Многу од луѓето сметаат дека е нереално дека можат да освојат автомобил или може да освојат бесплатно патување или да добијат толку гратис подароци од Тијанде. Ти имаш многу повеќе искуство од мене. Што би им кажала по повод оваа тема? Кога Може за некој новите не люди. верува Люди, дека които може сега да се случи. почнат. Сега люди, които почнат, могат да добият и Виетнам, и кола. Просто то са толкова лесни. До сега никога не е било толкова лак промоушена. Никъде. Просто толкова много години. Радим 12 години, но никъде не е било. Пре 2 дана сме обявили, че ще има такъв настан у български. Сега да гледам, точно сега да съм отворила да видя, до сега са се записали 60 люди.
залата, която ни е за 70, до сега, до този момент имаше с 10 и я мислим, че от утро до сега, може би има и още 10 и месеца са завършили. Така да просто вие трябва да места у Скопие ще будем в сервизния център, ще бъде ограничение. Значи, вярвайте, че трябва да се обадите да ви се съчува место, защото я мислим, че много люди ще дойдат. Просто то е невероятно. Тези, които са били на Карлови Вари, они знаят колко люди трябва да доведат, защото за нови люди колко е достъпен този промоушен, вие нямате поема. Просто нямате поема. Просто това може да се уради, да ставаш и да радиш. Честно. Нели, што би им кажала на луѓето кои што ќе кажат, ама јас во сабота сум на Ала, работа и не ала. можам да дојдам? Слушай, то е вашия шанс. Я ви увек кажем, ако след време вашите деца ви питат защо не можеш да ми купиш то, я ви кажем точно, че вие нямате право то да урадите, защото сега да имате шанс. То е невероятен шанс. Я знам, че сваки ще има работа. То има събота, то е събота, трябва да отмаря, трябва да иде с породица, тако. Но знаете ли колко значи, ако ви сега чуете, сега да става невероятен рестарт по Тянде и ако сега чуете как за кратко време можеш да урадиш много. Просто нямате поема колко губите. Просто нямате поема колко ще загубят люди, които не дойдат на събота. Просто невероятно. Я ми е больно. Мъчно ми е, тужно ми е, ако има люди, които ще пропуснат този шанс. Честно ви казвам. Но Просто нели, јас реално можам да ги најдам промоциите, може би онлайн и да ги прочитам и да го слушам не. исто тоа што вие ќе го кажете во сабота. Да, абсолютно може, но вие сами, ако мислите, примерно сами да ги видите, да ги чуете, никъде не ще урадите план сами. Просто честно ви казвам, тук ви учи човек, кой е урадил вече 100 000 вода. Човек, кой е урадил 1 милион вода. И то е много значи. То просто много значи. Вие имате шанс да присъствате на такво той не е обука, той е празник, той е да чуем новите неща, но ще чуем план, како можеш то да урадиш. То е много различно от обична обука. Просто много е различно. Как ще урадим? Вие като се включите в една промоция, може да урадите свои промоции, но то ще го чуете от събота. Я нищо няма да кажа повече, защото промоциите са просто фантазия. Великолепни. Великолепни. Просто знам точно, че Што ќе биде со луѓето кои што ќе присуствуваат во сабота? ще им се промени и още първи месец ще променят живот. Честно. Честно. Ще променят свой доход. Ще се промени то, що са да радят. Просто нямате поема колко бързо може да промените свет. Даже нов човек, който сега чува за тях ден, днеска е чул, купил се производи и идва на догече. Значи може да иде безплатно в Виетнам, може да добие безплатна кола, то просто е то автомобил може да добие. Просто това е невероятно. Да има шанс човек, който никъде не е радил нищо лично, да има шанс да се включи и да добие такви могъщности. Просто нямам речи. Просто нямам речи. Я не мога да спавам от това. Юче, кажем на моите люди, които радят от офиса, кажем, слушайте, от уютро от 8, като е почвал телефон, аз съм дошла да отмарям 2-3 дена, 4 релакс. После Чехия, после много емоция пил и кажем, ще дойде една седмица да имам детокс, релакс. Боже, и я не може да ми телефона е сега Испания ме зоват. Слушайте, чули сме за новите промоции. Айде да дойдем. Просто нямате поема. Просто то е невероятен шанс. Значи, толкова готини постои. И аз съм 12 години от Чанде, но такво како е сада просто ни е било. Честно. Просто люди, които не дойдат, само могат да загубят. Ако сте чули то, вие просто нямате право да не дойдете. И Филип, молим те, направите нещо да се запишат люди, защото я точно знам, че няма да се поберем в ovo сало. Точно знам, сигурно знам. Защото просто люди тражат шанс, а ти им даваш план како то да урадят. Не само шанс, а план како може све да добият, све да урадят. Просто невероятно. Мисля, че просто вие всички, които слушате, сте заслужили да имате този шанс.
А дали ви ще го изкористите, то зависи от вас. Ако дойдете от събота, значи много леко може да урадите то. Ако сами радите, то си е ваша отговорност. Я кажем, ако дойдете, šta ще се деси и ще видиш, Филип, видиш, после в събота, видиш какви ще бъдат резултати на люди, които са били и люди, които не са били. Даже да сте 10 години от чем ден. Честно ви кажа, я сега енергия ми е висша, отколкото е била на почетък. На почетък, ако съм радила, ми е дошла иста енергия. Просто да ти поима колко са ме запалили ове, промоушени ове, ствари, които можем на много люди. Юче, pričаме с Майя, pričали сме за 3 милиона оборот за ова година и слушай, звъня. Нема проблем. Не те слушаме, да, додека се приклучи повторно, нели, јас потполно ја поддржувам и навистина е во право кога зборува за фактот што значи енергијата. Не е исто тие работи да ги прочиташ и не е исто да бидеш присутен во таа сала со тие луѓе, каде што едноставно ќе се даваат насоки, ќе се разглобуваат акциите. Овој пат ќе биде нешто поразлично од претходно. Секоја промоција која што ќе има, ние ќе цртаме и ќе правиме план како може да се постигне, кои се чекорите кои што треба да се направат. И верувам, не верувам, туку сигурен сум на 1.000.000% дека луѓето кои што ќе бидат присутни таму, дека голем дел од нив ќе освојат најголем дел од промоциите кои што ќе бидат. И нели имам едно последно прашање за тебе, дали може? Да, може, слушам. Да, што мислиш дека треба да направи секој човек за да донесе што е можно повеќе луѓе од својата структура во сабота? Трябва да каже на човек, че има невероятен шанс. Просто я думата шанс много я користя и съм я користила от сам почетък. Шанс, който няма да се врати. Просто то е шанс сада. Ако сада не почне да изпълнява новите промощни, као да е загубил много. Просто на съвсем нови люди, които сега да почнат да радат, които сега, даже да не са чули, вярвайте, че ако Юче се е оключил, има шанс да иде в Виетнам. А знаете ли колко е една, аз съм проверявала. Знаете ли колко е една екскурзия до Виетнам? 4000 евро. 4000 евро. Просто само хотел. Само хотел, без никакви други ствари. Само и тоа што хотел, чини без авион. 4000 евро нашите луѓе може да дадат бесплатно. Точно, абсолютно. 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 Да. Точно, Филип, точно. Отлично. Просто новите люди имат феноменален шанс. Феноменален шанс да урадат много в свой живот. И ако сега не ме чуете, просто жал ми е за вас, честно ви кажа. Просто ако ви няма... Не, честно, я ме боли, сърце ме боли, ако разбере, че човек е чул и нищо не уради. Просто не мога да веруем да чуеш за шанс, кой може да ти мене жива, кой може да ти добиеш нова кола, да идеш на безплатно пътешествие, да имаш то и да имаш доходък. Знаете ли за новите люди? Ако ти си даже радил 5 години, 10 години, ако добиш нови люди, имаш допълнителен бонус. Ти знаете какво е това? Ако правиш TikTok реклами, от всяка реклама ще имаш допълнително за то, що е нов човек. Просто не можете да замислите какво е то добро и колко много ствари може да добиете. Новите люди, старите люди. Даже ми е жал за люди, които имат информация, знаят за тях нещо, знам, че са много, Филип. Ти как ще ги избереш в сервизния център? Не знам как ще ги изберем ови люди, но точно знам, че трябва да бъдете много. Знаеш како, нели, вчера имавме презентација во Штип со новиот апарат за испитување на лице. Немаше место. Значи, луѓе чекаа надвор пред сервисниот центар, на влезот во сервисниот центар, во салата каде што беше седеа луѓе, стоеа луѓе кои што немаше место каде да седнат во салата, но важна е енергијата. И она кое што сакаме јас и нели да ви го кажеме за крај дека време е да престанеме да бидеме просечни. Време е да престанеме да имаме просечни резултати. Време е да престанеме нашиот ум да размислува просечно. И сакам да сватите дека кога луѓето се заедно во едно нешто и кога го прават заеднички и кога имаат поддршка едни со други, навистина е многу поинаку. Тоа е Аха. Точно, поддржавам те, супер. Да. И сите вие луѓе кои што ќе дојдете во сабота, едноставно ќе имате разработен план како може да ги постигнете целите, но не само вие.
луѓето од вашата структура. И кога знаеме дека заеднички се бориме, заеднички се поддржуваме едни со други, си даваме совети, насоки, мотивација и имаш ветер во грб, веруете ми дека се е возможно. Затоа кој му е здосадено во просечноста, кој му е здосадено да ги има овие резултати, а знае дека заслужува и дека вреди многу повеќе, сабота не само вие. Ве очекувам со вашите тимови. Барете поддршка од нас, правете состаноци, викајте не ако треба онлайн да се вклучиме, ние ќе сме тука да ви помогнеме. Ја искам, молим те да направиш, да може луѓе да се записуват предварително. Супер, договорено. Да не е слободен вход, да може да се записуват. И тези луѓе, които са се записали, ще разиграме една лотерија од мене. Лотарија, супер, одлично. Нещо, което ще ви донесе невероятна среќа. Значи, ово е нешто неверојатно, веќе го имам у глави шта може да буде. И ово е сувенир којто носи штастие, којто носи среќа. Така да, нешто ще добиете, което може да ви помогне. Много искам да някой да си тръгне с ово сувенир и да видим неговия развой. Затоа што точно знам, че когато човек, който е успял, когато ти поднесе нещо такво в руки, ти не имаш право да не успееш. Така че един от вас, който ще дойде, ще добие ово сувенир. Той е с Сваровски, той е позлатено, много е добър. Така да, мога да ти го сликам и да го сложиш на... Ти си неверојатна си, навистина ти благодарам, да. Ќе има и подарок, значи правиме лотарија, сите кои што ќе бидеме присутни 078 600 0030 се јавувате на телефонскиот број, да кажете вашето име и презиме и луѓето, имињата и презимињата на луѓето од вашата структура кои што ќе бидат присутни, а рековме дека ќе имаме и лотарија и дека ќе добиеме Сваровски подарок. Неверојатно се дели, навистина ти благодариме, премногу ти благодариме. И јас на вас и много ще се радвам да има много луѓе в субота. Ја тачно знам, че сви които ме чуете, ја тачно знам, че вече нещо има у ваше сърце и како можем да добием невероятен шанс. Сега е вашия шанс, да знаете. Просто немаме право да се отказваме от своя успех. Затоа што ако не дойдете, тоа е као слаби луѓе. Просто не е то. Аз знам, че от тя и от наша компания са много силни люди, много яки люди с такъв водач као Филип. Просто нямате право. Всеки един от вас има шанс да уради 100 000 евро промет, 100 000 бода. И Филип ще покаже, ще нацърта план. И аз точно знам, че ако го следвате този план, нямате право за годину дана да не го урадите. А 100 000 евро вече си е добър бонус. То е кола, то е Виетнам, то са много стvari. Така да, ако сега някой си мисли, аз не мога, я няма да буда като Филип, я да мога да причам като Филип. Слушайте, ако тръгнете корак по корак, как беше корак, как е на Чекор по чекор. Чекор по чекор. Я само корак. Чекор по чекор, ако тръгнете да правите, точно знам, че ще се случат чудеса. Просто точно знам, защото то е као дете го учиш да пише, да смята и то. Просто невероятно. Невероятно. Мога да ви кажа, че залата у Бугарски на 9 ние ще радим следваща събота, вече е пуна. И сега да ми е дошло, че са платили още там 6 люди и все, няма места виж. Така да, Филип, молим те, дай некъв срок до кога, примерно ограничени места и примерно до кога. Зато що знам, че još danas, после ето видео, ще почна да... до утре, четвъртък, последен ден за приявување. Само им кажи где да се приявуват. Нали на телефон, дали да пишат в групата, но трябва да бъдат приявлени. Я точно знам, че трябва да бъдат приявлени, защото ще има голям интерес. Сигурно съм просто. Сигурно. Имаме гости и от Сърбия. Кога луѓето од Србија ќе може да извозат толку километри, кога нашиот спонзор може во 2 дена да извози 1000 километри да дојде за нас, ние не треба едноставно да имаме изговори. Нели, ти благодарам најмногу за времето кое што го одвои, јас знам дека брзаш да фатиш авион. И успеа да најдеш термин некако да се вклопиме. Ти благодарам од срце за сето тоа. Дечки, сабота е денот кога навистина ќе почнуваат да се случуваат големи работи. Супер. Видимо се гладни, жедни за успех и сакате да направите нешто повеќе, се гледаме во сабота 078 600 003. Јавете се да се пријавите кај нашите колеги и се гледаме, дечки, наскоро. Негли, ти посакувам среќен пат, ти благодарам уште еднаш и се гледаме со тебе. Чао, чао. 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 Чао.